Преди няколко седмици получихме съобщение, което промени доста неща за нас. Рикома, едни от най-големите производители на машини за бродерия в света, се свързаха с нас с предложение. И ние приехме! Те предложиха да ни изпратят машина, която ние да тестваме. Само че, когато машината пристигна, имахме един малък проблем. И сега отиваме да ви покажем какъв е. Когато ни доставиха машината, се опитахме да я вкараме в студиото ни. И не стана. Затова машината сега е в гаража зад мен. Очевидно, машината няма как да влезе от тук. Както виждате, пратката е доста голяма и нямаше как да влезе през вратата на нашето студио. Така че взехме едно важно решение. Купуваме ново място. По-голямо, по-добро. Истинско студио, което да расте заедно с нас и с вас. Има много работа по него. Ще отнеме време, защото го изграждаме почти от нулата. Ще го обновим, ще наредим оборудването и ще пуснем машината там. И всичко това ще го следите тук, от първия до последния ден. И сега ще ви разкажа малко повече за тая машина. Тук имаме машина на Рикома с две глави, всяка с 20 игли. Говорим за сериозна машина, за хора, които искат да скалират бизнеса си. И ние ще я покажем в действие, как работи, какво може и дали си заслужава. Но нека се върнем малко назад. Аз съм Валентин и това е Remarkable Studio. Работим с бродерия и персонализирано облекло. От малки индивидуални поръчки до големи бизнес проекти. Използваме машини на Рикома от самото начало и качеството говори само за себе си. Затова, когато Рикома ни предложиха партньорство, не се колебахме. Ако сте любопитни за машините им, ще намерите линк с промокод в нашето описание. Ако искате да видите как изглежда едно студио от нулата, абонирайте се. Ще има ремонти, ще има хаос, ще има машини и много бродерия. Затова ни последвайте, защото следващото видео идва много скоро.